Здравейте, приятели, и добре дошли в каналът ми. В днешното видео ще видите как да си направите реглаж на капвата, как да си смените обръча в случая, че е ръждясал, както в моя случай, и при мен беше и крива в интерес на истината. Също ще ви покажа как си направих стенд за реглаж, как си направих и инструмент, с който успях да развия спиците. Също ще видите една разходка до моторбайк, където ще ви покажа няколко нови балканчета, или почти нови да ги наречеме, рециклирани. Ще ви покажа каква гума всъщност си купих. Колебаех се между два модела от гумите, които предлагаха, и избрах единия, като ще видите по какви критерии съм се водил в избора си. А сега дайте един мощен лайк на видеото и се абонирайте за каналът ми. Ако имате някакви въпроси относно балканчетата, задайте ги в коментар под видеото, на всеки ще отговоря индивидуално. Скъпи приятели, преди да започна с разглобяването на капвата, ще използвам WD-40, с който ще накисна пиците, където са разбичките, за да може по-лесно да се развият. Подготвил съм си ето тая четчица, ето го и WD-40. Пръскам в тая капачка малко от верето, след което с четчицата ето така взимам и намазвам местата, където са разбичките, за да може после по-лесно да ги развия, защото с годините вероятно се поръждясали и клеясали. А вие дайте един мощен лайк на видеото и ако имате някакви въпроси, ги задайте в коментар отдолу. А сега, скъпи приятели, ще ви покажа как от този профил ще направя една чудесна стойка за реглаж на капвата. Първо отбелязвам местата, където ще отрежа, а след което ще премина към рязането и заваряването. Safety first. Първото и най-важното нещо да си сложа очилата преди да почна да режа. В случай, че имате интерес да си направите подобна стойка, пишете ми в коментар под видеото, за да ви дам размерите. Както виждате, тук по размер предварително измерих и изчислих и в момента режа профилите, след което ще пристъпя към заваряването им. А сега правя каналите, където ще легне оста на колелото. Като по този начин, сега ще видите как ето прорезите, които направих, след което ще ги изкривя странично, за да може да легне точно оста върху тях. Ето виждате процеса, хванал съм на менгемето профилчето и с тия големите клещи ги изкривявам. Но това няма да е достатъчно. Сега ще взема острите ръбове на шмиргела, след което с пила ще довърша където има от вътрешната страна, всичко да бъде закладено и максимално добре направено. А сега, скъпи приятели, идва момента, в който да сваля предното колело. Първо ще разкача жилото на предната спирачка, след което ще развия гайките и от вътрешната страна има една шайбичка, която всъщност задържа капвата към предницата. От другата страна е по същия начин. Внимателно почуквам с дървения чук, за да може да излезе, защото е заклинило, и развивам жилото на километража, по-лесно да може да излезе. А сега ще извадя уста и ще махна оклива на километража, след което има втулчица. Ще премеря да видя какво се случва и как точно да бъдат направени заварките. В момента съм хванал профилите само на менгемето, за да определя колко да бъде всъщност ширината, и пристъпвам към заваряването. Използвам заварачен апарат с CO2. След като направя заварките, трябва вече да сваля този капак, който е, за да може по него да видя какъв размер трябва да направя втулка. Сега ще видите втулката как ще измайсторя от една пластмасова тръба от полипропилен, с която всъщност да настроя от двете страни да бъде равномерно разстоянието. Това е оригиналната втулка от едната страна, сега ще направя с тази тръба допълнителна втулка от другата страна, за да може разстоянието да бъде идентично. Ето, стойката вече е почти готова. Сега ще я хвана на менгемето, след което ще заваря едни гайчици от двете страни, където всъщност не го показвам във видеото. Това е идеята, като сложа два болта, за да мога по този начин да регулирам страничното биене на капвата. Ето ги болтовете. И ето, че дойде момента, в който да тествам стойката за реглаж на капла.
Ще я пробвам първо с старата капла, за да видя, тя по принцип си е крива, как ще се работи с нея. Мисля, че много добре се получи с тия винтове тойчетата. На винтовете слагам едни силиконови допълнителни, които като се наложи да не опират и да дерат каплата. Ето виждате биенето. А сега вече ще развия игличката и ще изпусна гумата, за да може да я демонтирам от каплата и започвам с свалянето на спиците една по една. Ще ви покажа как и по какъв начин ще стане това нещо. За демонтажа на гумата използвам оригинална щанга на Балкан 50. Ето видяхте, лекичко надигам, помага с едната отверка, като на отверката слагам само за да задържа. И вече изваждам внимателно вътрешната гума. Сега ще извадя и външната. Всичко става много лесно. Елементарно е. Сигурен съм, че и вие може да се справите с това. Сега дойде ред на бандажната лента. Сега ще я махна и нея. Ето, вече се откриват нипелите и ще започна с развиването. Първоначално използвам отверка за леко разхлабване, но след това реших да направя специален инструмент от стар гайчен ключ с аглошлайфа прорез, колкото е ширината на нипела, и става чудесен инструмент за развиване на спиците, както и за завиване и за реглаж. Последствие ще го използвам. Може да си направите от някой непотребен гайчен ключ. Ето виждате как се работи с него. Ето, че и първото нипелче вече е развито. Нипелчета са бронзови, което е хубаво, че не ръждясват и могат да се валят след толкова много години употреба. Ето виждате как внимателно вадя спиците. Сега една по една ще ги развия и ще ги сваля. Като ще видите как в последствие използвам един друг много интересен метод за бързото им развиване. За да оптимизирам процеса по сваляне на спиците, използвам винтоверт с права отверка отпред, с която всъщност набързо ще развия спиците и ще ги сваля. Ето вижте за колко кратко време успях да ги демонтирам. Ето вече свалям и последната спица и освобождавам обръча от барабана. И сега да видим какво следва по-нататък. Така изглежда самия барабан. Ще го почистя много добре от всички страни и започвам с монтажа на новия обръч, като преди това ще почистя спиците една по една. А сега идва момента, в който ще полирам и почистя всичките спици. Хванал съм ги внимателно на патронника на винтоверта. Не съм показал във видеото, но използвам метал полиш паста за полиране на метали, с които става чудесно, и вълнен парцал. Завършвам накрая полирането. Скъпи приятели, в момента съм се отправил към Пазарджик, към моторбайка. Мисля да видя какви са вариантите за гуми за балканчето. Използвам момента, тъй като имам едно служебно пътуване в нея посока. Моторбайк, да. Ето, стигнахме моторбайкския склад. Ето къде с паркулата. Сега отивам да видим за гумите. Се видим направо в моторбайкския склад. Ето тук пише вход. Какви балканчета. Ето да ви покажа. Сега влизам в магазина. Ето това като моето балканче. Това също като моето балканче. Само че е пребил единствено. Ето тук си личи как е направено. Ей, видим другите балканчета. Почтено. Това е реставрирано. Супер. Да видим кои ще появили. Ето сега избираме гумите. Гледаме варианта Long Ride. А каква е разликата между тия, където са килограми 900 и 2400? Предполагам в твърдостта на борда на гумата. Да, тая е двуплатова, тая 4. Да, значи искам да видя тая, която е по-леката гума. Тая, добре. Да, и също видях един вариант, имате на Митас, нали? На Митас, да. Добре. Пак по-леката гума, която е. Само да видя коя е. Ами, тая е 2200. Тая предполагам. Да, е тази, да. Добре. Ами, чакаме сега гумите, да видим какво ще излезе. Ето, изнесоха ми гумите. Сега да ги видим. Така. Това е виетнамската гумичка.
Мек е каучука. Ето е шапката. Да видите какво представлява. Така. Ето и митаса. Аз мисля, че сте заедно. Митаса, ето. Какво представлява митаса? Митаса да ви... Борда е по-твърд обаче. Ето, дата е 8 седмица на 23-та година. Ето ще ги сравня една до друга, ще ги сложа. Да. Борда, мога да кажа, че е малко по-твърд борда. Малко по-тежка е митаса. Интересна истината. Теглото все пак е определящо. Ако карате бързо и бързо за бързо развъртане, по-добре по-леката гума, също и тая е добър удачен вариант. Сега ще помисля и ще ви кажа какво решение съм взял след малко. Да. 32,50. Добре, ето заповядайте. Мерси. Ето така, значи реших, спрях се на тая гума Long Ride и си взимам и един кабел за бобината. Благодаря ви много за обслужването. Довиждане и хубав ден! Скъпи приятели, видяхте чудесно обслужване от моторбайка. Благодаря на момичето, което беше така отзивчиво. Показва ми всичките варианти на гумите и още за някои други неща потърсихме, но не можахме да намериме. Нямаше просто в склада, имаше в магазина. Хайде, ще си видим след малко. Аз сме на работа, най-първо ще сложа. Ето така. Сега мисля да отида да пробвам да хвана някой риба на реката. И тук ще пробвам да видим на изтичане. Вече сме на работната среща, а след малко ще се видим в гаража. Много съм в гаража и продължавам с каплата. Искам да ви покажа преди това спиците, как се получиха след като ги излъсках. Ето станаха буквално като нови. Сега ще се опитам да ви покажа как всъщност ги нареждам спиците. Тук си има отвори на барабана, вътрешни и външни. Ето примерно сега от тук те поставя спицата. Малко ми е трудно с едната ръка, ама няма как. Просто искам да ви покажа да видите. Ето, виждате как си влиза тук отгоре. Ще взема едно нипелче, ще завъртя каплата малко така, за да не пелче. От тук прекарвам спицата. Тя ще дойде ето тук. Ето, от тая страна. Нипелчето е в ръката ми, дано да се вижда нещо. Ето. От тая страна въртя. И ето как го закрепих. Така, ето тая спица е сложена. Сега ще продължа с останалите спици. Ще сложа от тук. Ето, пускам я. И тя идва ето от тая страна. Взимам нипелче. За да го завивам. Ето вижте, каплата още играе, не е хваната навсякъде. Така внимателно ги понаплитам от всяка страна по някоя спица. Ето сега от тук вкарвам друга спица, която ще дойде. Взимам нипелче. Трябва да докараме каплата да дойде по средата на барабана. Ето тук искам да акцентирам. Ето как минава спицата вече, как тръгват да се застъпват. Вътрешна, външна. След като вече съм наредил спиците, започвам да ги притягам от задната страна. А ето именно, ето така с отверчица. Една по една, всичките ги минавам и ги притягам. Много важен момент е да обърнете посоката. Значи тук може да се ориентирате по издочината на каплата, на къде сочат спиците, като ги нареждате в барабана. Вътрешни и външни. Външната спица, ето в случая тук, винаги трябва да бъде от горната страна да минава. Ето вижте как минава от двете страни, над тази спица и над тази спица. Ами ето е новата капла. Тъй като не е регулирана, вижте каква разлика дава долу. Сега почвам с реглажа. Значи където в случая дърпа насам, ще освободя спиците, които са от тая страна, идват към главината и ще затегна от обратната страна. Това е принципа на действие на баланса.
Скъпи приятели, само искам да ви кажа, че най-важната част и най-майсторската част е реглажа на капулата. Ето, сложил съм тук такива силиконови. От силиконов маркуш съм отрязал. Вече почти съм я стеснил съвсем. Виждате какво разстояние има до това да опре. Ето, вижте как вече почти съм нагласил биенето. Вижте от тази страна по същия начин. Още мъничко си поиграя и след малко може би капата ще бъде готова. Ето, завъртам бавничко. Ето, тук тръгва лекичко да опира. Сега от тая страна, на тая спица, тъй като е външна, ето виждате как идва, ще я стегна лекичко. Лекичко я стягам. И ще стегна тази другата и нея. Сега да видим какво се получава. Ето, как отдръпна веднага. Ами, приятели, мисля, че съм готов с баланса. Ето как стана. Съвсем съм намалил разстоянието от болчетата. Никъде не опира. Мисля, че стана на конец. Искам да ви покажа, тук отдолу сложих това чиксо с цел, за да може да се регулира височината, биенето на капата нагоре-надолу, в случай, че има такова. Значи, почти на косъм направих реглажа. Много точно стана. Страхотно се получи. Искаха ми за това нещо, което направих, или поне само за реглаж на капла, 35 лева. И като сложиш и еконтите по 7,58 лева в посока, сещате се колко става. Време не ми уточниха срок, за който ще го направят. Видяхте тук за няколко часа всичко сам си направих. Искам да използвам момента да поздравя Краси Кантара специално и да му благодаря за подаръците, които ми изпратя. Искам да ви покажа, тук се беше разлепила тази накладка. Залепих я със специално лепило на епоксидна основа. Ето това, което е температура устойчиво. Издържа до 180 градуса. Не, че балканчето ще ги развиете 180 градуса някога, но все пак да го направя така, както трябва да бъде. Между другото, преди да сложа бандажната лента, реших да измеря ширината на капулата 52,40. А сега ще измеря ширината на оригиналната капла. Колко е? 50,10. Почистил съм бандажната лента и сега ще я монтирам върху каплата. Дойде време да напомпим гумата. Ако видеото ви е харесало, не пропускайте да дадете един лайк и да се абонирате за каналът ми. До скоро и до нови срещи! Ако имате някакви въпроси, задайте ги в коментар под видеото, на всеки ще отговоря индивидуално. А сега аз отивам да пробвам новата капла и да направя едно кръгче с балканчето.